да ми доспада. Специјален поздрав од Маги за нејниот скъпоценен баштаваско од квартал Христо Ботев. Ајде, ајде, ајде наше мандар, мандар. Ајде, ајде, ајде ме душмања. Ајде, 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 ајде наше мандар, мандар. Ајде, ајде, ајде ме душмања. Дразнете се оште, злобата ще ви довърши. Има да се учите как да не бъдете мърши. Един от вас не излезе истински човек. Завиждате на Васко, че прави си кефа. Дразнете се още, злобата ще ви довърши. Да се учите как да не бъдете мърши. Подалеч от Васко да седят злобарите, да се давите в интриги. Вие не спряхте, що за хора долни. Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не найдохте се. Айде! Чупката злобари!